За да стигнат до метрото на ЦУМ и халите, жителите и посетителите на София ще преминават абсолютно безплатно през приемната на някогашен знатен римлянин. Сега ценна археологическа находка. Всъщност ще печелят всички граждани на София, защото този обект предполага развитие на туризма. Да, то първото кебабче или първият хот-дог. Това са все пари, които дават възможност на хората да забогатяват. Затова говорим за алкохолния туризъм, да го заменим наистина с културен туризъм. Архитектурната находка е направена по време на изграждането на метрото. Археологически обекти като тези са намерени и при разкопки в началото на 50-те години, когато са изграждали канализация. Те обаче са заличени под тази стена. Този път се работи далеч по-внимателно. Гледам сега копаете, по този начин не унищожавате ли някои от археологическите? Не пазим всичко. Да, поляка копаем, внимаваме. Може да излезе зид, кости, всичко, керамика. Това, което ние евентуално може да нараним, това е нищо сравнение с това, което е като гребне кофата на багера. Превръщането на находката в туристическа дестинация е част от проекта Старинна София. За мен е важно България да се покаже като столица на света. 16 милиона лева от европейска програма ще бъдат инвестирани за превръщането на разкопките в забележителност. Това пък ще стане факт най-късно през есента на 2012 година.